Здравейте, днес ще направя кратко ревю на 26, а сега без да се бавим, да видим историята му. 26 е построен 1908 година в Германия. Реставриран е 2022 година и днеска дърпа атракционни композиции. Нищо друго за казване за този локомотив, затова нека да продължим към макетата. Има хартиени табелки. Конфигурацията му е 040, има хубави прозорци и парапетче. Има изключително дълъг комин, електрогенератор и малък фар. Има буфери и отдолу две още по-малки фарчета. Тендерът е що горе-долу точен, а отзаде имаме логото на БДЖ. Сега като махнем тендерът, дръпнем коминът, ще отворим батерийките. Вътре има две батерии, два пътя, с по волт и половина. Сега ще го взема, за да го видите по-отблизо. Ето тук имаме ключът за ток. И като го включа, той ще тръгне. Ето така. А сега нека да го видим в екшън. Благодаря за вниманието, а сега от мене чао и до скоро!